Добре, приключваме това. Приключваме, ще отидем на Пловдив там, ще снимаме едно не музей. Ето тук е едно дете, искате пътя да си пътя. Дървени въдища как се добивали? Виж, обагрява се. От дому и става туи. Това се не трябва да не да видим. Това да не е да видим.